През 19 век е основана първата одринска мъжка гимназия, чийто наследник днес е гимназията в Свиленград. Училището ни днес има някои много важни и модерни удобства. Почти редовно, в близост до сградата, има полицейска кола, която следи за спазването на правилата за движение, за да се осигури максимална безопасност за децата. Разполага с видеонаблюдение и охрана, за да не биват допускани външни хора в сградата на училището, както и да се следи за безопасността на децата. Училището също така има лекар и зъболекар. В голямата библиотека на училището може да се намери нужната литература за учебните часове и за развитието на общата култура на учещите. Нововъведение е интерактивният звънец, който дава знак за края на часа. През междучасието се пуска музика, която да разведри учениците. Важните събития за училището се съобщават гласово, като за целта във всяка стая и коридорите са поставени тонколони. Рождениците също биват поздравявани публично. Училището разполага с интерактивен кабинет, в който се провеждат част от часовете. Това предоставя по-голяма възможност на учениците да се доближат до изучаваното. Има 4 компютърни стаи, в които се провеждат часовете по информационни технологии. Те разполагат с достатъчно компютри за 2 класа. Представяме ви част от часовете, които се провеждат в начален етап. Ще ви запознаем и с някои учители, които имат дългогодишен опит. Ние сме екипът, който ще работи за 2015 и 2016 учебна година в първи клас. Отдясно на мен е госпожа Савина Периндева, а отляво госпожа Нели Костадинова и аз, госпожа Елена Вълкова. Всички ние си даваме сметка, че работата в начален етап е много отговорна. Държим на обратната връзка между родител, учител, защото знаем, че образованието е един двустранен процес. За нас е важно децата да се чувстват свободни, да им е интересно, да се изразяват добре, за да могат да станат образовани личности. В работата си използваме интерактивни методи, защото това допринася за по-лесното усвояване на материала. Включваме и игрови моменти в преподаването, защото мислим, че това е добре за децата. Училището разполага с столова, където се хранят малките ученици всеки ден. Също така има павилиони и децата имат избор на храна. Малките ученици провеждат тренировките си в малкия салон на училището. Учебното заведение има ресурсен кабинет, който предразполага учениците и ги приобщава към тази среда. Госпожа Манева ще говори за работата с децата там. Аз съм Румяна Манева, ресурсен учител, работя по проект Включващо обучение, чиято цел е да подпомага деца с специални образователни потребности. Децата в училището са 24 с различни диагнози, слухови, зрителни увреждания, аутизъм, епилепсия, хиперактивност и дефицит на внимание. Децата се обучават индивидуално в ресурсен кабинет, подпомагат се от логопед и психолог. За всяко дете е изработена индивидуална програма, по която се обучава, график, по който да посещава ресурсните кабинети. Всички деца се чувстват прекрасно в училище, имат много приятели, участват в извънкласни дейности и мероприятия на училището. Този процес на обучение е двустранен, защото не само подпомага обучението на децата с специални образователни потребности и спомага за тяхното развитие и реализиране в обществото, но от друга страна възпитава тяхните ученици без специални образователни потребности в милосърдие, толерантност и взаимопомощ към по-различните. Училището предлага и много други интересни дейности, като пожароприложния спорт, полицейската академия, народната група на Кичка Славова и мажоретния състав при спортен клуб Изида с Иванка Миткова. Имаме възможност да спортуваме в големия салон, където се провеждат и повечето ни спортни турнири, а през по-хубавото време спортуваме в големия двор, където са направени игрища, удобни за развлеченията на децата. Едно от игрищата бе спечелено от Пени Маркет с общи усилия. В нашето училище беше създадена първата природо-математическа паралелка с усилено изучаване на английски език, която стартира 2010-2011 година. Ние сме част от учениците в нея, а нашия класен ръководител е Кремена Добрева. Тя ще ви запознае с това как се провеждаха многобройните часове по английски и за изучаването на биология на чужд език. Като класен ръководител на първата паралелка с интензивно изучаване на английски език, съм щастлива и доволна да споделя,
че успешно ще завършат 25 ученици и през целия курс на обучение интензивното изучаване на чужд език, английски, който е световен официален език, както и на втори чужд език по избор, неимоверно дава не само предимство, а е необходим фактор за глобализиращия свят, в който живеем днес. Още повече, че втората година учениците изучават и една от основните дисциплини биология и здравно образование на английски език, също дава сигурност за по-успешен старт. Профилираното обучение по информационни технологии и информатика също е една добра основа и ключ за по-нататъчни реализации и успешни. Доволна съм да споделя, че паралелката се оказа доста сполучлива и че учениците с съзнанието и отговорността, която трябва да носят, и знаейки, че са първи пионери, първи в общината с такъв профил, се доказаха. Съвместно с усилията на мен като класен ръководител и целият колектив, който работи в СОУ доктор Петър Берон, мисля, че успяхме да изградим едни млади, мотивирани и успешни млади хора, които ще продължат по-нататък успешно в живота си. Благодаря им за чудесните емоции през тези 5 години и си пожелавам отново да изпитам същите емоции с следващата паралелка през новата 2015-2016 година. След тази паралелка следва откриването на нов технологичен профил – обществени комуникации и информационни технологии, който е с повече предимства. Профилиращи предмети в него ще са английски език, информационни технологии и български език и литература. В ЗИП ще имат втори чужд език и избираем предмет. СИПа им ще бъде от текстообработка, делова кореспонденция на английски език, етика на организационно поведение, публично говорене на английски и български език, психология на общуването. Профилираното обучение по информационни технологии включва следните модули. 9 клас – създаване на веб-приложения с различни интегрирани компоненти, базирани на различни платформи. 10 клас – компютърни мрежи и мрежова сигурност. 11 клас – графичен дизайн, фотошоп, реклама и предпечатана подготовка. 12 клас – анимация и работа по индивидуални проекти. Часовете, определени за профилиращи предмети, се разпределят както следва. За 9 и 10 клас – 2 профилиращи предмета. За 11 и 12 клас – 3 профилиращи предмета. Останалите часове за ЗИП се разпределят за учебните дисциплини география и икономика или биология и здравно образование по избор на учениците. Специфична особеност на обучението е, че профилиращата подготовка е формирана само от общообразователните области – информационни технологии, английски език и български език. В часовете по СИП ще се получават знания за водене на делова кореспонденция на английски език, умения, необходими за офис менеджер, за публично говорене, комуникация с различни институции и организации, събиране, обработване и предоставяне на информация. След завършен 8 клас има 2 профилирани паралелки. Хуманитарен профил, 26 ученици, профилиращи предмети, английски език, география и икономика, български език и литература и история и цивилизация. И природо-математически профил, 26 ученици, профилиращи предмети, биология и здравно образование, химия и опазване на околната среда, английски език и български език и литература. СОУ доктор Петър Берон е известно с добрите си постижения от матури, олимпиади и конкурси. През 2014 година на държавните зрелостни изпити той е на 3-то място в Хасковска област с успех много добър 5. Общият успех на учениците от 12 клас по български език и литература е много добър 4,84. След полагане на ДЗИ по български език и литература не се наблюдава съществена разлика в резултата. Добър 4,70. Успеха по математика е отличен 5,70. След полагане на ДЗИ няма разлика. Същото се наблюдава и по философски цикъл, където успехът е много добър 5. По история и цивилизация
Общият успех е по-висок от ДЗИ. Отличен 5,75. По география и икономика разликата е в полза на ДЗИ. Отличен 5,62. По биология и здравно образование общият успех е по-нисък от ДЗИ. Много добър 5,24. Разлика се наблюдава по английски език. В полза на общия успех. Отличен 5,95. Много добрият резултат е вследствие на успешно приложените добри практики, интерактивни методи, тематични вечери, извънкласни дейности и други. През учебната година и мотивацията на учениците да развиват своите качества и умения. Качественото образование по учебните предмети се дължи на добрата мотивация на високо квалифицираните преподаватели и техните умения да поддържат амбицията и състезателния дух от техните възпитаници с цел добра бъдеща реализация. Ние учениците от 12-я клас Георги Милев, Георги Божинов, Васил, Деница и Делян направихме всичко това, за да остане малка част от нас като спомен за училището и нашите преподаватели. Благодарим на нашата класна и на целия 12-я клас за емоциите, които ни подариха.